Къде, маме? Хей! Боболечкова! Ще чукнеш главичката там. Ще чукни, не остави. Вече има изолация. Да, ама все пак. Хей! Абе! Ах ти! Къде отиваш, бе? Опа! Много е готово. Абе! Ей! Я да те видя. Я да видя. Ще се чукни. Ще си чукни главичката това сладка. Ще се справи.